Продължаваме отново с въпрос. За много неща може да си задаваме въпроси. В научния метод всичко започва с въпрос и в инженерния дизайн също започва с въпрос. Разликата е, че тук си задаваме каква нужда имат хората, какво искаме да подобрим и да направим по по-добър начин, какво е това, което им пречи и ние се опитваме да решим този проблем. И отново, след като имаме въпроса, който ни е заинтригувал, темата, която е поставена от другите или от света, продължаваме с изследване. Трябва да изследваме, да разберем въпроса, проблема в дълбочина, да разберем откъде може да идва. Може би трябва да говорим с много хора, да прочетем книги, да видим чертежи, да отидем на място, да пробваме, за да видим на нас как би ни действало, например, тази среда или този проблем, който имаме. И след това идва най-хубавият етап на инженерния дизайн – измечтаването. Започваме да си мечтаем и да си представяме решения. Затова инженерният дизайн се свързва с хора визионери, като Леонардо да Винчи, като Стив Джобс, като много други, които са хора, които виждат решения и виждат възможности, а не проблеми. Започваме да мислим за възможни решения. Това е фазата, която не трябва да отхвърляме, а трябва да приемаме всякакви идеи, дори да ни струват налудничави, защото много пъти учениците ни могат да ни изненадат, даже бих казал почти винаги, с различни алтернативни решения на това, което ние сме си помислили, че може да бъде на проблема, задачата, въпроса, който им задаваме. Когато имаме много възможни решения, изглежда като адски много работа, но всъщност тук е момента да изберем едно и да се пуснем в него. Това не значи, че ще отхвърлим всички други и няма да ги опитаме, но нека да се насочим към едно и да си направим план. Стъпка по стъпка, какво ни е нужно, за да можем да стигнем до това, което сме си представили. Тръгваме отгоре надолу, за да стигна там, какво трябва да направя преди това, а преди това, за да стигнем до днешния момент и как трябва да направим нещата. След създаването на плана идва и момента на създаване, на изпълнението на плана. Трябва да създадем, трябва да някакви, може би, материали. Обикновено инженерният дизайн е свързан с практическо правене на нещо. Трябва да измислим как ще го направим практически да се случи. Тук, разбира се, инженерите, затова е инженерен дизайн. Инженерите винаги са много по-практически настроени от, да речем, някой физик, теоретичен. Те търсят практически как може да се случи и ние с нашите ученици ще търсим практически как да осъществим това, което те са си намислили да правим. Тук е момента на етапа създаване да направим прототип. Как ще изглежда, за да може да го пробваме. Ако ще трябва да правим количка, която се движва с ластици, трябва да направим прототипа на тази количка, ако после трябва да е по-голяма, да видим къде са трудностите и постоянно да се връщаме и да подобряваме. Стигнах неусетно до стъпката тестове и даже я започнах. Трябва да тестваме. Правим прототипа и го тестваме. Го тестваме по всички възможни начини, които ни хрумнат, че могат да го затруднят, че могат да са проблема, за да можем да видим кое работи, кое не работи, кое трябва да се подобри. А след теста идва момента на подобренията. Търсим начини как да го подобряваме, да става по-добро, неща, които не са ни хрумнали предварително, да направим гумите по-големи, да направим шасито по-късо, да направим гумите по-гумени, за да не се парзалят и безброй много други различни решения, които може да има. И след подобренията и след това, което сме направили, следващия етап е чудесният етап на въпрос. Тогава ни идват още въпроси. Може ли всъщност да го направим по еди какъв си начин? И тук се вкарваме в цикъла, в кръга на инженерния дизайн, който е постоянно подобрение. Дори споменах Стив Джобс, той е измислил, направил айфоните, невероятен дизайн и те обаче, за да могат да бъдат съвремени, за да могат да отговарят на нуждите на хората, постоянно трябва да се подобряват. Това важи за абсолютно всеки един продукт, обаче, който правят инженерите и дизайнерите и това е процеса, по който ние можем да водим един проект с ученици.